Познавате чувството. Всички вие, които обичате това, което правите. Всеки един ден. Да, това чувство. Чувството, че си непобедим, неудържим. Да преодолееш невъзможното. Да режеш като горещ нож през масло. С пълна свобода на движенията. Лек като перце. Като първата прегръдка. Прекарване на време с любимия човек. В ранното утро на един изпълнен с обещания ден. Абсолютен контрол. Управляваш всяка стъпка по пътя. С моторен трион, който се управлява като на сън. Продължение на твоето умение. Плавно и без усилие движение. Готов за всичко, което му предложиш. Чувство на пълно доверие. Спокойствие. С увереността, че оборудването ще ти осигури върховни постижения. Независимо от всичко, това специално чувство, по-добро чувство. Чувството, че можеш да постигнеш всичко, което си поставиш за цел. Да, това чувство. Това е чувството от моторния трион Husqvarna.